Преди много векове в Стара планина хората не живеели в къщи, а в дупки под земята. Те се наричали чернозъбите. Строели тунели, палили огън под скалите и криели богатствата си на тъмно. Жените носели гривни от масивно злато, а мъжете пазили входовете с остри мечове. Един ден стигнала вест: хаварите идват! Диви нашественици, плячкосват, горят, убиват хора. Чернозъбите не чакали, събрали всичко ценно и го скрили в пещера, наречена Глухата уста. Закрили входа с камъни, изчистили следите си и потънали в мълчание. Сред тях бил Груйо, млад, горд, небрежен, не му стигнало скритото злато. Измъкнало гърлица и е сложил на шията си. Излязал към извора, искал да го видят. И го видели. Хаварите го проследили, намерили входа, разбили го, избили всички, които срещнали. Малцина успели да се върнат в Глухата уста. Там затрупали прохода отвътре. Златото и те останали отвътре. Навън било пълно мълчание. Години минали, земята затворила устата си. Но в дъждовни нощи планината звънтяла, метал срещу камък, спомен от онова време. Старци казвали: който чуе звъна, да не копае, черноземите още пазят.